Казвам се Тихомир Рачев. Студент съм по право в Софийския университет. С Живко Иванов бяхме съученици в езиковата гимназия в Стара Загора. По-късно съдбата ни срещна и двамата с него бяхме съквартиранти в София като студенти. Живко е честен човек. Живейки отблизо с него, разбрах, че той също така е доста съвестен, а заедно с това е родолюбец. Той не е безразличен към България. Той е един млад човек, който иска да направи нашата страна едно по-добро място за живеене. Поради тази причина мисля, че неговата кандидатура за Европейския парламент би представила достойно нашата страна и по този начин би я издигнала в очите на нашите европейски партньори. Неговата честност, неговото достоинство и също така неговото родолюбие ще ни помогнат да знаем и да бъдем сигурни, че в лицето на Живко ние имаме един европейски депутат, който да представя нашите интереси. Именно за това смятам да гласувам за Синьо единство и за Живко Иванов. Направете го и вие за едно по-добро бъдеще за България. Можем да променим обстоятелствата. Гласувай с надежда. Купуването и продаването на гласове е престъпление.